Почитувани, оваа емисија Агенда 35 ја посветува на интеграциите на Бугарија во Европската Унија. Колку и што доби нашиот сосед од зачленувањето во европското семејство? Какви промени се случија во бугарското општество? Разговараме со граѓани и со аналитичари, а гостини се и министрите за надворешни работи и за финансии, Екатерина Захариева и Владислав Горанов. Останете со нас. Во оваа емисија ќе гледате слободата на движење и отварањето на пазарот, но и фактот дека домашните власти се директно контролирани од Брисел, се едни од најважните придобивки за бугарските граѓани од членството во ЕУ. Ако во 2007 година животниот стандард на бугарите бил само третина од европскиот просек, денес земјата е на половина пат да го достигне европското ниво. Кои се економските придобивки од интеграцијата? Интервју со министерката за надворешни работи на Бугарија Екатерина Захариева. Останете со нас. 12 години дел од европското семејство. И граѓаните на Бугарија и експертите се убедени дека иако зголемениот животен стандард е факт, најмногу поради достапноста до европските фондови, најголемата придобивка за бугарското општество од интеграциите во Европската Унија не се однесува на подобрувањето на економските параметри, туку на правото на слободно движење и отворен пазар, конкурентност и можности за работа низ целиот континент, а тука и чувството дека нивната земја постигнала успех, а тие станале дел од една целина, од еден проект на Обединети држави, што во својата суштина ги има човековите права, слободи и солидарноста. Може би најголемата придобивка е, че ставаме част од најхубавото място на света. Знаете, че Европа е континент в който има много култура, много социални придобивки. Континент, в който са запазени националните истории, т.е. национално многообразие, и континент, в който няма крайности, за разлика от много други места по света. И е хубаво да си част от това. Друг е въпросът, че самия Европейски съюз напоследък започва да изпитва все по-големи проблеми и все повече крайности почват да се появяват. Консервативно, либерално, Южна Европа, Северна Европа, център, периферия, Европа на две скорости и така нататък и така нататък. Хубаво е свободното движение, разбира се, но може би най-хубаво в българския случай бяха две неща. Едното е финансирането, европейските фондове, и другото, това, че европейските институции служат като коректив спрямо нашите институции. Когато тук има корупция, когато тук има проблеми, когато тук има липса на реформи, европейските институции бяха тези и продължават да са тези, които, така да се каже, може да ни порицаят, може да ни издърпат ушите и може да в общи линии да коригират нашите домашни политици. Еден од механизмите за влечење за уши покрај казнените политики што му се дадени на располагање на Брисел е и формирањето на механизмот за соработка и верификација, кој што се однесува на Бугарија и на Романија, поради слабостите на овие две земји во реформите на правосудството и борбата против организиран криминал и корупција. Од последниот извештај за напредокот на Бугарија од ноември минатата година забележан е напредок на властите во спроведувањето на реформите од посочените области, па и Европската комисија и нејзиниот председател Жан-Клод Јункер се убедени дека и останатите препораки ќе бидат исполнети од страна на Бугарија до крајот на мандатот на овој состав на комисијата, за кога се планира и да престане овој мониторинг. Но Симеонов вели дека предизвици остануваат и тие ќе продолжат да бидат домашна задача за властите во Софија. За реформирање на овие области на Бугарија и се дадени пари од европските структурни и инвестициски фондови. Односно, во два програмски периоди имала пристап од 81 милион евра, за да обезбеди добри капацитети на судството и добро владење. Колку и како до крај ќе се искористат средствата, зависи од работните навики и од менталитетот. Симеонов вели дека тие и двете се менуваат со членството во ЕУ.
това няма как да не се променя, да не се подобрява, просто защото света се глобализира. България се превърна в дестинация за аутсорсинг индустрии и това формира една сравнително заможна средна класа, особено в София и големите градове. После промени се външния вид на населените места. Европейското финансиране направи така, че градовете, където живее основна част от българското население, градовете видимо се промениха. Да не говорим, че се промени много и съзнанието по някои въпроси, които иначе пренебрегваме. Примерно въпросите на природата. Оказа се, че природата в България може да бъде много надежно защитена през европейски механизми, защото някакси през Европа има повече чувствителност по тия теми, отколкото тук. И не на последно място започна да се променя въобще усещането, самочувствието на гражданите, защото когато можеш малко повече да пътуваш, когато си свързан, при това от младежките години, през програми за младежко пътуване и така нататък, започваш да разбираш, че нито ти си толкова далече от останалите, нито света вече е толкова далече. Новинарот од Канал 3 телевизија Димитар Димитров е сосема согласен дека борбата со криминалот и корупцијата се задача за бугарската власт првенствено, но и дека она што исто така продолжува да биде проблем е искористеноста на европските фондови, кои што не секогаш докрај се абсорбираат. Въпросът е колко ефективно се използва това европейско финансиране. Най-видно е в градовете, по отношение на благоустройство на градовете, ремонти на централни градски части. Това е по отношение на европейското финансиране. От друга страна, членството в Европейския съюз показва пред света, че една държава в рамките на Европа е стабилна и на нея може да се вярва. Това не е достатъчно, но е добре като начало. Граѓаните исто така на прво место ги ставаат европските вредности, а за економскиот стандард сериозно да се зголеми, свесни се дека потребно е време, но исто така убедени се дека токму членството во ЕУ е исклучително важно за тој процес на економско растење. Това е сложен процес и един такъв адаптивен процес на пригаждане към европейски условия изисква няколко десетилетия време според законите на икономиката, а тя е в основата и на общественото развитие, ще трябват поне едно 30-40 години, според мене. Не е толкова лесно, още повече, че България е сравнително отскоро, само 30 години, а те са твърде малко, е в ситуация на демократични промени, на плурализъм и така нататък. Хубавото е да бъдем свободни, да приемем демокрацията, законите да са истински. Много е важно за една политика и за самия народ. Европейското съзнание и хуманистичност са прекрасни. Един писател като Цвайк можем много да вземем от културата на Европа. Аз мога да говоря за културата на Европа. Свобода на мислене и хуманистично осъзнаване на човешки добродетели. Свобода от към пътуване, свобода от към движение на пари и на стоки, защото може да се прехвърлят по другите места. Това е вече българи не може да пътува, не както беше преди. Икономическият стандарт се увеличи, когато се присъединявахме най-много всъщност. Периода преди да се присъединим. И това беше 2004, 2005, 2006, 2007 година. И освен това, самото присъединяване предполага създаване на правила, перспектива. Моят конкретен случай е, че 5 години живях в Англия. Миналата седмица се прибрах с надеждата да стартирам успешно тук. Надявам се, че членството ни в Европейския съюз отвори врати, които до тогава не бяха отворени до този момент. Бугарија стана официјално членка во Европската унија во 2007 година. Според податоците на Заводот за статистика, за помалку од 30 години земјата има изгубено речиси 2 милиони од своето население, пред се поради миграцијата, но и поради слабиот наталитет. Властите признаваат дека иселувањето е главен проблем, но според нив, иако на почетокот членството во ЕУ резултирало со зголемен број на млади што ја напуштаат земјата, денеска голем дел од нив се враќаат назад. Кога сте дел од ЕУ, имате опција да останете во земјата или да си заминете. А кога немате европска перспектива, вие воопшто не ни размислувате да останете дома, вели министерката за надворешни работи Екатерина Захариева во интервју што следува малку подоцна во оваа емисија на Агенда 35.
цели 12 години повлезот во Европската Унија, Бугарија може да се пофали со импресивна економска статистика. Ако во 2007 година животниот стандард на бугарите бил само третина од европскиот просек, денес земјата е на половина пат да го достигне европското ниво. Просечната плата што ја земаат бугарите е 550 евра, додека пак невработеноста е на рекордно ниско ниво од само 5%. Дека овие економски резултати се во голема мера заслуга на членството во Унијата, покажуваат и анализите според кои доколку Бугарија не била членка, денес би имала помал бруто домашен производ. Министерот за финансии Владислав Горанов вели дека придобивките од членството во Унијата не се само во искористувањето на европските фондови, туку една целосна реформа на сите институции и целото законодавство. Това е една изключително голяма реформа в всички сфери на обществения живот, която се извърши в периода на подготовка към присъединяване към Европейския съюз. Европейските ценности за свободно движение на хора и капитали, за конкурентоспособност, за върховенство на закона, за финансова стабилност, тези неща, наложени върху която и да е държава, дават една предпоставка за по-голяма конкуренция и за по-ускорено развитие. Разбира се, тук идва местото и на европейската солидарност. Бидейки част от един голям съюз, европейският бюджет разпределя между отделните държави на база на ясно утвърдени принципи и критерии ресурси, които не са малки. Ние вече 12 години, както споменахте, сме в Европейския съюз и някои анализи показват, че ако не бяхме, около 15% от сегашния размер на брутния ни вътрешен продукт нямаше да го има. Наливането на едни пари, ако се приеме за нещо добро, то има краткосрочен ефект. Ако те се изхарчат по неправилен начин или за проекти, които не носят добавена стойност, ефектът ще бъде краткосрочен и няма да доведе до растеж и до по-голям успех за съответната държава членка. И двете неща са важни, но реформите и подобряването на ефективността на икономиката и конкурентоспособността са по-важни. Универзитетскиот професор Петар Чобанов исто така вели дека економскиот успех на Бугарија последната деценија главно се должи на членството во Унијата, но не само на тоа. Разбира се, тук има значение и усилията на правителството през целият този период, които се стараят да подобрят икономическата ситуация в страната, и валутния борд, паричния съвет в България, който дава една рамка на дисциплина. Но иначе Европейския съюз и членство в него е много важно от гледна точка точно на търговските потоци, на международната търговия, от гледна точка на правилата, които трябва да сложат в ред като цяло икономическите отношения в една страна, и мисля, че там можем да търсим основните положителни черти на членството ни в Европейския съюз. Разбира се, има и някои неща, които трябва страната да се бори още, да постигне по-добри резултати, но това, както казах, е повече проблем на вътрешната икономическа политика. Професорот Чобанов, кој што бил вклучен во преговарачкиот процес на Бугарија со ЕУ пред 2007 година, вели дека позитивните промени во општеството може да се почувствуваат веднаш од почетокот на преговорите, па потоа и со самото членство. Иначе, разбира се, членството е полезно. Членството е полезно точно защото ставаме част от един общ пазар, дава възможност на бизнеса да се специализира, т.е. да участва в общото производство на ниво Европейски съюз, да се издигне в веригата, така наречена на добавена стойност, и по този начин тази специализация, която е вътре икономическа част от такава верига, дава по-добри възможности за развитие и сигурност за това, че продукцията ще бъде реализирана. Има значение и правилата на играта, демокрацията като цяло, това, че трябва да се спазва и да се прилага закона, нещо, което Европейския съюз все повече и повече обръща внимание и което за страни в преход наистина е много важно, тъй като именно такива устойчиви правила казват на инвеститора: да, тази страна е хубава, елате да инвестирате, тъй като вашите пари са сигурни. И точно предприсъединителния период е най-благоприятният момент да се привличат чужди инвестиции, именно поради перспективата, че ще станете част от този Европейски съюз и ще може после вашите производства да станат част от общо европейските, а и самите инвеститори, които идват преди членството, няма да са толкова подчинени на най-строгите тип регулации на Европейския съюз. По-късно ще трябва да преминат към тях, но все пак в този период, като страна, която тепърва ще се присъедини, това ще им помогне да навлязат и на европейския пазар. Но професорот Чобанов од искуството на Бугарија предупредува и на некои несакани ефекти од влезот во европското семејство. Основен ефект от членство в Европейския съюз е загубата на работна сила. Като цяло хората, имайки възможност да пътуват в Европейския съюз и да работят в една по-стабилна икономическа зона,
с по-стабилни отношения и по-високи заплати, много от тях напуснаха страната. Ако видим статистиките спрямо годините преди кризата, прямо 2008 година, в момента около 220 хиляди са по-малко тези, които са заети. Тоест в работените са 220 хиляди по-малко, което е проблем. От тук нататък по-трудно се развива нов бизнес, по-трудно се правят инвестиции, тъй като няма работна ръка, която да бъде наета на работа. И точно тук трябва да са насочени усилията, именно в това първо да успеем да задържим хората в страната, като им се покаже, че имат добри условия за работа и за развитие, и второ да се опитаме от някъде да намерим недостигащата ни работна ръка, така че да има по-добра възможност за бизнеса да се развива. За разликата пред и по влезот во Унијата и како било да се води бизнис порано и сега, разговаравме со собственикот на еден од најголемите холдинзи во Бугарија, председателот на надзорниот одбор на Еврохолд Асен Христов. Има огромна разлика между това, което беше преди и това, което е сега. Действително, с Европейския съюз има много по-ясно изградени принципи, много по-ясно изградени закони, много по-ясно изградени правила. Това е предимство. Но това е и най-големия недостатък. Защото бюрокрацията става много голяма. И това забавя темпа на бизнеса. И в по-малки страни, примерно както България или Македония, те не могат да бъдат вече толкова гъвкави. И от друга страна, те не могат да акумулират такива огромни средства, местните, локалните фирми, с които да станат наистина конкурентно способни на новия пазар, на който те влизат. Искат, не искат, те трябва да се окрупнат с големи европейски корпорации. От тази гледна точка, да, пазара става по-голям, по-подреден, но от друга гледна точка пък консолидацията на македонските фирми, те ще трябва да преглътнат, че ще се продадат на много по-големи концерни. Сите соговорници со кои што разговаравме истакнаа одредени предности и одредени маани на членството во Унијата. Меѓутоа, никој од нив нема дилема дека перспективата на малите земји во развој, како што е Северна Македонија, е подобра со евроатлантските интеграции. Аз много се радвам, че политиците в Македония проявиха мъдрост да докарат страната до ефективно членство в НАТО като първа стъпка, и съм сигурен, че ако започнете упорита работа в следващите няколко години, дай Боже, ще станете членки на Европейския съюз. Ние искрено ви го пожелаваме. Сепак, влезот на земјата во Унијата ќе стане поизвесен во јуни, кога ќе стане јасно дали ќе го добиеме датумот за преговори. Госпожа Захариева, добро вечер. Ви благодарам што сте гостин во нашата емисија. Благодаря за поканата. Во моментов актуелни се седниците кои што заедничката комисија бугарско-македонска ги има во однос на историските и образовни прашања. Што има ново да кажете околу нивната работа? Радвам се, че комисията реши да заседава всеки месец, защото според мен е важно да имаме някакъв видим резултат в обозримо бъдеще. Въпреки че договор се подписа на 1 август 2017 година, де-факто той влезе в сила от 14 февруари 2018. Имаше процес на ратификация, на обмяна на писмата за влизане в сила и комисията заработи 3 месеца след него. Де-факто тя работи скоро ще стане година от нейната работа. Но това, което е най-важно според мен, е какво учим децата си. Ние трябва да ги учим на истината. За да можем да изградиме приятелство, което виждате каква голяма промяна има от подписването на договора до сега. Тя има е ли много промена? видима. Я гледате ли мисля, че има много позитивна промяна в отношенията. Първо толкова срещи, голяма подкрепа, която България оказва на Република Северна Македония вече по пътя на европейската интеграция за членството в НАТО. Знаете, че ние бяхме едни от първите, които ратифицираха протокола, и много се надявам декември месец на срещата, която ще има в Лондон, да сте вече пълноправен член, да е приключил ратификацията във всичките парламенти. Ще дам конкретни примери. Отворихме януари месец тази година търговската служба, която беше затворена 2015 година в Скопие. Имаме за последните 6 месеца на 2018 година повече инвестиции от България в Република Северна Македония, отколкото предишните 2 години.
Всъщност българският бизнес е инвестирал в при вас над 800 милиона евро в последните 10 години. Имаме почти 10% ръст на българските туристи за 2018 година. Имаме също и около 3% увеличение на ръста на вашите граждани в България. Огромен интерес от страна на български фирми. 10 години прекъсване имаше на заседанието на смесната икономическа комисия. Виждаме увеличение на стокообмена, което е много важно, т.е. бизнес иска да започва да се свързва. Мисля, че има много видими и позитивни промени, но имаме и дълъг път да извървим и за това аз мисля, че за да бъде абсолютно неразрушимо приятелството, каквото трябва да бъде между нас, нелогично е да бъде по друг начин, ние наистина трябва да стъпим върху истината, за да не може каквито и да са трусове да развалят нашето приятелство. Верувате дека комисијата има капацитет да го обезбеди ова што го зборувате? Знаете, сите други параметри очигледно е дека функционираат помеѓу двете земји, меѓутоа кога ќе се спомене историјата, секогаш одиме со онаа флоскула да се остави историјата на историчарите. Меѓутоа која е историја и кои историчари? Истината е, че политиците като че ли сме по-смели от историците и ние вече извършваме съвместни чествания няколко пъти на общите за историята ни и личности и събития. Но комисията повечко време и отне да го препоръча това, но се радвам, че вече от последното заседание има видим резултат. Мислите дека на историчарите им трябва да пораснат малко, да ве следат вас политичарите по чекот? В договора много ясно е разписано. Там пише, че те трябва да стъпат на автентични исторически факти и източници. Да. И тогава, когато говорим за такива моменти от нашата история, когато имаме много писмени следи и самите хора, за които говорим, сами са писали, т.е. от тях изхождат източници, нали, не знам какво точно разсъждават и мислят, но е много важно, разбира се, те да бъдат оставени да вършат работата си на спокойствие. От друга страна е много важно и те какви послания дават, защото е важно не само какво се разбират за стените, а какви публични послания след което отправят в обществото. И много важно наистина какво учим децата си. Тоест, на мене ми се иска комисията да стигне до промяна на учебниците и разказване на истината. Ние не искаме нищо повече. Ние искаме да се казва истината на нашите деца. Тоа е задача за историчарите во делот. Меѓутоа ќе се согласите и вие дека често пати токму политичарите ги користат овие недоразбирања или не подеднакви видувања на историјата за добивање на политички поени преку изјави. И това е една од големите грешки на Балканите. И се уште очигледно имаме процеси на растење пред нас, затоа што тука таму постојано има изјави од некои дали владини, дали опозицијски представници, кај вас, кај нас и во другите земји од Балканот, кои што упорно наместо процеси на пријателство, што велите, удираат на некои националистички наративи. Вижте, имаше го години наред и при вас много осезаемо беше. Имаше, нека да не забравяме, съвсем доскоро се финансираха филми от страна на правителството в Скопие срещу България. България е първата държава, която ви е признала независимостта. Винаги сме помагали. Надявам се всичко това да е на заден план вече, но съм реалист. Ще трябва път да извървим. И на Балканите много често наистина има много история. Ние сме наситен част от света, бих казала, не само от Европа, с много история. Тежка история. Имаме тежка история, имаме тежко минало. Но нека да взимаме примери. Примерно ще дам за пример България. Не сме имали никак лесни отношения с турци, имаме много приятелски отношения. Не сме имали никак лесни отношения с гърците, имаме чудесни отношения. Колко улици се казват Василий Българоубиец, например, в Атина. Но това не ни пречи да имаме най-приятелски, най-близки отношения в момента. От историята трябва да се учим и да не допускаме грешките си. Сигурно процесите на интеграција на Северна Македонија кон Европската унија ќе помогнат, меѓу другото, за овие процеси што вие ги зборувате. Вие на некој начин директно бевте посматрачи, ако ништо друго, на процесот на разговори помеѓу премиерите Заев и Ципрас и големи помагатели на тој процес. Сега, откако целиот процес е завршен, може ли да се сетите колку беше тешко во вашето време
председателство со Европската унија, како и директно инволвирана на некој начин во целиот процес? Беше предизвикателно, но беше и голяма възможност. И беше голяма възможност за региона. Защото България постави изключително високо, така като всъщност това беше най-важният външнополитически приоритет, европейската перспектива на страните от Западни Балкани. И мога да кажа най-смело, върна тази тема в Европа. Знаете, че не е много популярна изобщо разширяването. Знаете, че Европейския съюз е процес на реформи, мина през редица кризи. Целият свят мина през редица кризи. Няма да крия, че не беше лесна тема, но пък постигнахме не малко. Постигнахме всъщност страшно много за 6 месеца. И най-важното в резултат на срещата за първи път от 15 години, 2003 година в Солун, предишната, която отвори пътя на черта и за нас, включително тогава, пътя за членство. Сега с Софийската декларация, Софийския дневен ред, с конкретните проекти, с конкретните пари на масата за свързаност, за дигитален пазар, за млади хора, за бизнес, с решението, на съвета, който аз председателствах юни месец миналата година, съвета по разширяване, с подписването на нашия договор, с подписването на договора между вас и приятелите от Гърция. Мисля, че нещата изглеждат доста по-добре. Каков знак може да биде за регионот? Се уште имаме отворени прашања. Тука е Косово и Србија. Може ли да биде некаков ветер в гръб, може би, како пример? Какъв знак да бъде? Посланието е, че разбира се, че трябва да се гордеем с историята си и да се учим от нея. Но много по-важно е да гледаме заедно напред и да изчистиме всичко, което е натрупано и да стъпиме на истината. Защото докато нека да се състезаваме наистина кой е най-развит, най-богат, с най-много туристи, с най-много бизнес. И това е наистина по-доброто състезание, така да се каже. Кой повече привлича и позитивно състезание предвид. Нали всички се стремим към членство в Европейския съюз. Тогава границите няма значение. Свободното движение на хора е важно. Бизнесът е общ. Така че това, което наистина трябва да направим всички заедно тук, е да стъпиме на истината, но да гледаме повече в бъдещето. И най-вече заради хората. Защото най-големият проблем на балканските държави е обезлюдяването. Всъщност това е най-големия капитал, който имаме ние. Това са хората. Колку Европската унија тука влие во која насока? Затоа што има две тези. Едната е дека влезот во ЕУ ќе значи овозможување подобар живот дома и граѓаните ќе останат. Другата е дека ќе се отворат врати пак и излезат и двете ги има. И двете ги има, само че тогава, когато ти нямаш перспектива, че ще станеш член или ще започнеш поне преговори. Не размислуваш да останеш дома. Ти защо не мислиш да останеш. Мислиш трайно да напуснеш. И аз гледах скоро някъде изследвания и за вас, и за Албания, хич не бяха позитивни цифрите. За това какъв процент от гражданите желая да напуснат държавите си. Никога чак такова желание. В момента, примерно в България, напуснаха свободното движение на хора, конкурентоспособността, възможността, ако си конкурентоспособен и с големи умения да се намериш работа във всичките 28 държави, разбира се, че е примамлива. Но от друга страна, в последните 3 години се забелязват тенденции. Тогава, когато започнахме да се изравняваме с средните нива на Европейския съюз, хората да започват да се връщат. И то позитивното е, че младите хора започват да се връщат. Аз ще ви давам цифри, защото цифрите говорят по-добре от думите понякога. Само за 10 години, от 2007 до 2017 година, 31% от средните за Европейския съюз, говориме за доходи, за БВП, за брутен вътрешен продукт и за производителност на труда, е била България, когато влиза в Европейския съюз. В момента сме на 51%. 20% за една година и като доходи, и като брутен вътрешен продукт. България е с безработица за 2018 година 5,2%. При 10% в началото на членството на Европейския съюз. Два пъти. Като тези 5,2% са под средното за Европейския съюз. За Европейския съюз, ако се наложи 7,3% безработицата средно.
и под новите държави членки, където е 5,4 средната безработица, ако се мериме с държавите, в които по едно време сме станали. Износа за Европейския съюз, нещо, което дава хляб, дава производителност, повече от 2 пъти се увеличил за 10 години. Ако е бил, ако се не лъжа, 7,5 милиарда евро износ от България за Европейския съюз 2007 година, сега е 17,9 милиарда износ само от България за Европейския съюз. Тоест 63% от износа за България отива в Европейския съюз, малко над 50% е вносът от българския внос е от Европейския съюз. Ова се податоци во врска со стандардот, економските Всичко параметри. Това абсолютно. Да, што е со и другиот дел од аспект на демократизацијата на општеството, борбата со корупција, човекови права. Колку Европската унија и влезот на Бугарија во ЕУ ги менуваше овие аспекти на животот? Всъщност това е най-ценното, което получаваш, когато станеш член на Европейския съюз. Наистина, икономическите показатели са изключително важни. Те са важни, защото задържат хората тук, защото дават добър стандарт на живот. Но най-важното нещо, което дава, това е самочувствието, че си част от най-демократичния и най-успешния проект за демокрация и мултилатерализъм в света. До сега създаван, това е Европейския съюз. Най-успешният проект за мир, за сигурност и за права на човека. И тогава, когато си част от това голямо семейство, това силно семейство, с свободата да правиш бизнес, истински безпазарна икономика, с социалните защити, които има. Овој проект на европските народи, олицетворен во Европската унија, оваа година се соочува со прилично турбулентен период. Тука се европските избори напролет, Брекзит процесот и слично. Како мислите дека ќе влијаат овие процеси врз иднината на ЕУ? Ги видовме пораките на францускиот председател Макрон од аспект на тоа дека потребна е ренесанса на европскиот либерализам. Всъщност, това е парадокса. Никога запазването на правата на човека, на демократичните процеси не са били толкова важни, а пък като че ли са и доста застрашени в момента. Да. Това се обсъжда от доста време. Всъщност, мигрантската криза донесе големи промени в Европейския съюз. И вие ме питахте колко беше трудно да наложите темата Западни Балкани. Тогава много по-важна тема беше миграцията. Да. И все още е важна тема. От тази гледна точка, засилването на... Ама па и Балканот беше важен во таа мигрантска криза. Разбира се, и това. Истината е, че Балкан е част от Европа. И няма по-естествено място на страните от Балканите от Европейския съюз. Разбира се, това е двустранен процес. Пътя не е лесен. Аз съм била в екипа на Министерство на околната среда и водите, една от най-тежките глави, между другото, за затваряне. И дори за отваряне тежка глава. И знам колко много работа се изисква и колко много отдаденост и подкрепа на цялото общество. Да. И на администрация, и на политически елит, политически партии, зрялост на политическите партии и на политически елит, търпение на гражданите. То няма да стане като с магическа пръчка. Нали? Започваме преговорите и веднага всичко се подобрява на следващия ден. Но всичко, което се прави, то се прави заради гражданите на съответната държава, да имат добри демократични стандарти, добри екологични стандарти, добро правосъдие, добро управление, добра бизнес среда. Тоест, вие трябва да сте готови, за да станете част от този голям конкурентен пазар, за да оцелее вашия бизнес. Изборите са сега, съвсем скоро. Има различни прогнози, че много ще се увеличат евроскептичните депутати в Европейския парламент. Нека да изчакаме да видим. Затова предложението, например, на президента Макрон за агенция за демокрация или какво беше го нарекал, е много важно. Институционализиране на някой начин на демократията. Да трябва, да. Ние не трябва да стоим безучастно да гледаме тогава, когато има атаки, хибридни, тогава, когато има дезинформационни кампании. Трябва всеки от нас, политиците, да си мисли, че не е много лесно е вътрешно-политически да обвиняваш Брюксел за всичко, ама Брюксел сме ние. Нали? Ние сме там да вземем тия решения.
И повече трябва да обясняваме, според мен, на хората какво е това Европейския съюз. Хората са свикнали да живеят с това. Дори в България само 11 години по-късно никой почти не си спомня какво беше преди 11 години. Може би време Европа да учи малко и от балканските народи. Како ние винаги оваа трябва година да ги се учим. решавахме. Всъщност това е важното на Европа. Това е точно различията. Смисъл, всеки има какво да научи другия. Всеки има какво да научи другия. И това е силата на Европейския съюз. Господи Захарива, ви благодаря много. Рекордни стапки на рециклирање и употреба на рециклиран материјал се забележани во Европската Унија, покажуваат последните податоци на Евростат, а кои се однесуваат за 2016 година. Според податоците, во Европската Унија се рециклира 55% од целиот отпад, не вклучувајќи го големиот минерален отпад. Стапката на рециклирање на отпадот од пакување е повеќе од 67%, додека на пластични пакувања е преку 42%. Стапката на рециклирање на пластични пакувања е скоро двојно зголемена споредено со 2005 година. Во Европската Унија стапката на рециклирање на комуналниот отпад изнесува 46%, а за отпадот од електрична и електронска опрема, како што се компјутери, телевизори, фрижидери и мобилни телефони, достига 41%. Стапката на искористување на градежниот отпад е 89%. И покрај овие високи стапки на рециклирање, во просек само 12% од материјалните ресурси што се користеле во Европската Унија во 2016 година, доаѓаат од рециклирани производи и материјали кои повторно се користат, со што се заштедува на екстракција на примарни сурови. Советот на Европската Унија ги одобри новите правила за скрининг на странските директни инвестиции кои доаѓаат во Европската Унија. Новите правила за прв пат се воведуваат, а намерата е зачувување на безбедноста, јавниот ред и стратешките интереси кога станува збор за странските инвестиции во Европската Унија. Правилата за скрининг на странските инвестиции ќе создадат механизам за соработка каде државите членки на Европската Унија и Комисијата ќе бидат во можност да дадат коментар, мислење, истакнат специфични стравувања или да разменат информации за тоа кој е инвеститорот и која е целната компанија, во кој сектор работат и каде, која е вредноста на инвестицијата и од каде доаѓа. Сепак, секоја држава членка ќе го задржи своето право да разгледа или потенцијално блокира странска директна инвестиција на основа на безбедност или јавен ред. Должината на процедурата вообичаено треба да трае 35 дена. Од скоро 9,4 милиони лица кои се на менаџерска позиција во Европската Унија, 3,4 милиони се жени, или 36%, односно на една од 3 менаџерски позиции во Европската Унија се наоѓа жена. Ова го покажуваат последно објавените податоци на Европската статистичка агенција. Најголемо учество на жени на менаџерска позиција е регистрирано во Латвија, 56%, која е единствената држава членка на Европската Унија каде жените се мнозинство на таа позиција. Веднаш зад Латвија се Бугарија и Естонија со 49% учество на жени на менаџерски позиции соодветно. Спротивно на другата страна на скалата, најмало учество на жени на менаџерска позиција е забележано во Луксембург 15% и Кипар 23%. Инаку, учеството на жените на менаџерски позиции во Европската Унија во 2017 година е на исто ниво како и во 2012 година. Во нашата држава, учеството на жените на менаџерски позиции во 2017 година изнесува 30% и бележи зголемување споредено со 2012 година, кога учеството изнесувало 23%. Скоро петина од населението на Европската Унија го сочинуваат лица на возраст од 65 или повеќе години, а од нив скоро третина живеат сами. Додека квалитетот на живот за лицата од оваа возрастна група е подобар од било кога, многу од нив во еден момент ќе страдаат од намалување на нивните ментални способности. Без соодветна нега, способностите може да се намалат брзо, што ќе создаде потешкоти во животот на старите лица. Поради тоа, истражувачи од еден проект работат на развој на робот-асистент за стари лица, кој би вршел 24/7 неинвазивен физиолошки мониторинг и мониторинг на активностите од секојдневниот живот дома и со кој дискретно би се следеле промените во однесувањето и максимизирало откривањето на ризични ситуации. Целта на проектот е да им се помогне и да се следи состојбата на лица со когнитивни нарушувања и да им се понудат основни интеракции, за да може да ги одржат своите когнитивни способности што подолго.
Роботот се движи низ домот и ги подсетува старите лица, каде има оставено одредени работи, лекови, а предлага и редовни физички и ментални вежби. Роботот може дури да следи и предмети кои лесно може да се изгубат. Опремен е со термална камера за да може да ја мери телесната температура на одреденото лице во реално време и да го процени дишењето и срцевиот ритм. Преку екранот на допир кој е поставен на роботот, старите лица може да користат низа опции, како проверка на температура на воздух, влажност на воздух, временска прогноза, може да направат видеоповик и друго. Тестирањето на роботот е извршено во 3 дома за стари лица во Англија, Грција и Полска. Корисниците, вклучени во тестирањето на роботот, покажале одлична комуникација со него, додека живееле заедно. Сепак, функционирањето на роботот во објекти со многу луѓе и на мал простор е предизвик за истражувачите и во следниот период ќе се работи на тоа. Проектот е финансиран од ЕУ програмата Хоризонт 2020 со средства во висина од скоро 4 милиони евра. Агенда 35 ќе продолжи да ви представува примери за тоа што значат европските интеграции за земјите членки и за развојот на нивните општества. Вие следете не секоја недела во 20 часот и 15 минути на првиот програмски сервис на националната телевизија, а следете ни на нашите официјални Инстаграм и Фејсбук профили. Се гледаме!